Ето едно рибарско селище тук в на брега на Оце, на половината разстояние на самия плаж. Гларочета си чароликът. Но тук можеш всеки ден прясна рибка, както в Кранево или рибарското селище на Шабла. Същото. Ето ме едно колко съм красив. И богат. Ей, ела тук е. Гларче. Тук имам планове за атака в Норге. Той плащ ми харесва и ми напомня много хубави неща. От Албена, Златни пясъци, Слънчев брег. Ето го и селищата тук пак. Нещо като къмпинг. Ще го видя на карта точно докова. Да. Да. Малко ръждясал мост. Хубав. Стоп. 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 Ела, мари, стоп.